Здравейте! Вторият често срещан проблем, който ще разгледаме, е това да имаме абсолютно предвидими равни пропорции. Горната половина на тялото да бъде равна на долната половина или горната ръка равна на предмишницата, въобще всичко да е на равни дивизии. Трябва да мислите за всяка една форма от вашия дизайн, все едно носи маса. Подобно на тези топки на екрана от глина, виждате как, макар да са с различна форма, те заемат една и съща маса на листа. Трябва да се стремите много добре да разграничавате голямото от средното от малкото. Или да постигнете така наречената торта на етажи. Това е една от целите на стилизирания дизайн, за да бъде той интересен и да има визуално богатство. Това, което ще ви помогне като инструмент, за да постигнете тортата на етажи, е решетка. Решетката е страхотен инструмент. Разбира се, освен че трябва да тренирате окото си просто да забелязва скучните моменти и да ги коригира на място, това е лесен начин да направите крачка назад, да се отдалечите от листа и съвсем аналитично да подходите към разрешаването на този проблем. Вляво виждате един силует, който не е, че е толкова лош, но пък е много предвидим и много по-скучен, бих казал. Всичко е разделено на равни части, както виждате. От дясната страна виждате как решетката, всяко едно деление е бутнато наляво надясно, нагоре надолу, така че да се получат различни по пропорция деления. Шансът да получим интересни преувеличени пропорции е много по-голям. Имайте предвид, че тази решетка може да бъде използвана не само за цялостния силует, но по-натам, когато преминем към детайли, към правене на варианти и търсенето на характера, можете да го приложите и върху по-малки зони. Главата е изключително важна част от персонажа и с помощта на една такава решетка можете да направите няколко варианта, в които да варирате стандартните сечения между челото, размера на носа, размера от носа до устата и от устата до брадичката. Играйте с тази решетка и вижте какво ще получите. Добре, сега нека видим няколко примера в Photoshop, които са правени от ученици на различно ниво от своето развитие, но могат да ни послужат добре да илюстрирам с няколко примера това, за което говоря. Тук виждате първи стъпки в тъмбнейлинга, но обърнете внимание как всичко в този дизайн е разделено абсолютно на равни и предвидими части. Вижте, кръка е разделен наравно, долната част на кръка е разделена наравно. Въобще всяко едно нещо, ако го сравним, е идентично по дължина и размер и общо взето детайлите почти винаги се падат по средата и делят формите по средата на дизайна. Това нещо се повтаря и е нещо, което да се опитвате да разнообразите. Отдалечете се, вижте го и си кажете: добре, сега ще направя едното по-късо, едното значително по-дълго. Играйте и експериментирайте. Така, нека видим следващ пример. Който е много успешен и интересен силует, но това, което трябва да свикнете в този курс, е да се опитвате да го прибутате още повече напред, дори до етапа, в който почти ще се счупи, за да увеличите шанса да достигнете до нещо много интересно. Тук виждате много интересен силует, но отново няколко неща могат да бъдат взети предвид. Равни разстояния, ето тук и тук, и дори ако обърнете внимание, главата и врата също влиза в същото равно разстояние. Ако впишеме това в квадрат, виждате, че и насам е равно разстоянието. И общо взето това пак се повтаря. Ето тук е разделено на равно и така нататък. Това, което бих препоръчал, е дали с решетка или просто забелязвайки го, да се опитаме да имаме една значително по-голяма форма, една средна и една малка. Понякога, когато дизайн е раздробен на прекалено много части, получаването на голяма форма
може да се получи лесно, когато просто слеете няколко части, торс, таз, да кажем, и врат в една обща генерална форма, а не да има толкова ясно разграничаване между тези маси. И общо взето, пак ви казвам, вписвайте в кутии и се опитвайте да намирате по-интересни пропорции. Ето тук, ако го впишеме в кутия, тя вече не е квадрат, а е правоъгълник. Цялото лице се случва в малка зона в горната част и така нататък. Врата също не е по средата направен, докато тук е малко виждате, разделено на равни квадранти. Това нещо. Отново, страхотен дизайн, но можем да го прибутаме по-напред. Така, и нека видим още един последен пример. Момент, да го намеря само. За един отново страхотно изпипан дизайн, много интересен, с много качества. Но какво може да направим посредством решетката? За какво друго може да ни е полезна тя? Тя може да ни бъде полезна, когато искаме да направим нови варианти. Дори когато стигнем до интересен силует, но искаме да опитаме варианти, знаете, че ви съветвам да правите значими разлики, значими варианти. Решетката ще ни помогне да разграничим вариантите си един от друг. Тук виждате, че ако направим решетка, отново някои неща са, макар и не точно равни, са близки. Тези квадратчета са близки по размер и трябва да се опитаме да ги прибутаме нещата. Нещо да преместим по-нагоре, нещо по-надолу, за да получим новите варианти, нови импровизации, които могат да доведат до много нови и интересни решения на проблема. В следващия вариант ще дигнем още повече линията на врата, за да стане торса по-голям, съответно главата по-малка. След като сме тествали това, за другия вариант пък ще свалим линията на таза, за да направим още по-малки крачета, а пък ще увеличим главата. Въпросът е, че това е един лесен начин да анализирате проблема и да атакувате с нов опит да направите нещо интересно. Надявам се, че този видеоурок ви е бил полезен. Ако критиката на тези домашни ви се струва интересна, можете да я видите в архивите с обратна връзка към предишни курсисти.